след 5 години животът ти изглежда по същия начин, както днес, ще бъдеш ли доволен? Ако утре спре основният ти доход, колко време можеш да продължиш сегашния си начин на живот? Имаш ли втори източник на доход или разчиташ само от едно място? Колко препоръки си направил през последния месец, без да получиш нищо в замяна? Ако можеш да съчетаеш по-добро здраве и допълнителен доход, би ли разгледал такава възможност? Много хора не разбират какво е мрежов маркетинг. Истината е, че всички ежедневно препоръчваме продукти, услуги и места на хората около нас. Разликата е, че в мрежовия маркетинг го правим с партньорство с компания, която ни възнаграждава за стойността, за която споделяме. Затова аз лично избрах Aquasource. Възможността да помогна на хората да се грижат за здравето си, първо на мен, и именно с времето това да изградя допълнителен доход, който с времето може да прерасне в нещо много голямо. Простичко, с прости действия всеки ден.